Здравейте и добре дошли в предаването Извън играта. Любим български футболист съм поканила днес. Вижте кой е той. С името му се свързват едни от най-големите успехи в българския футбол. Спомените ни връщат към онова незабравимо лято на 1994 година, когато България спечели бронзовите медали на световното първенство в Америка. Като футболист е носил екипите на родния Сливен, ЦСКА, Хамбургер, Олимпик Марсилия, Бешикташ. На вашето внимание Йордан Лечков. Данчо, добре дошъл в студиото на Извън играта. Есен е, прави се зимнината. Как беше прословутата ти градина тази година? Какво роди, какво не роди? Плодните дръвчета ме дадоха доста и съм много доволен. Така. Но доматите не станаха тази година. Има някакъв проблем, не е само проблем, въпреки че са оранжерини, не се получи така, както друга година се получава. Има един човек, който казва, че винаги, когато идва от чужбина, минава през твоя парник да провери нещата как са. Това ще е Ицо Стоичков. Да. Както знам, верно е. Кои са ти големите приятелства в футбола? Мога да кажа, че абсолютно всички колеги, които така или иначе съм бил с тях, аз не съм се карал с никой от тях. Може някъде да... Напоследък, тук преди 3-4 години си казахме някоя приказка на криво, но аз съм такъв човек, въпреки че минавам за конфликтен, не е така. Просто съм по-прям. Може би това ми изиграва някаква лоша шега, но според мен не би следвало да е така. Запазил съм добри отношения с всичките мои колеги. Не само в националния отбор, но и в Сливен, ЦСКА, Германия, Франция, Турция, където съм бил. Не съм се карал с нея. От време на време сме се били в чужбина, но то това е. Има такъв лав, дай да се сбием, да станем приятели. Ама понеже споменахме Стоичков, има един случай с лакътя и... Имаме... Върху носа ти. Верно е това нещо, да. Я разкажи, кога беше това? Какво беше? Какво беше случая? Това не е било само един път. Ами на матча в София също. Те тогава бяха ЦСКА Средец. А той не е само Ицо. Те бяха двама. Емо Костадинов е същия. Те се псуват, удрят. Затова сега по-малите трябва да ги видят тия обстоятелства. Съдиите тогава не смееха много-много, да. Когато ни върви добре матча за водещия отбор. Но това се случва, това съвсем нормално, това е мъжки спорт. Имам и белези, и зъбите са ми чупени и така нататък. Защо, за Бога, за пореден път България ще пропусне голямо първенство, футболно, в случая европейското? Сега е момента да, както получаваме доклади, да говорим. Аз винаги съм говорил обективно. И подчертавам обективно. Но така. Никога не съм говорил критично. Футболистите друго не, казват. Те футболисти какво казват? Значи трябва да се... Кой, ако не аз, който отговаря или разбира, да не говори обективно. Аз от години наред говоря едно и също. Затова казвам, че съм... Поне си мисля, че съм обективен. Няма как футбола да не е отражение на това, което се случва в държавата. Няма специален или специална точка в закона за спорта, за футбола, за финансирането на футбола. Няма е тази масовост, нали? Говоря ги едно по едно, както трябва да се случат нещата. Няма как от днеска за утре да се случат нещата. Аз започнах отзад напред, като дадох примери с самото желание. Ако един човек иска да се реализира в определена сфера, зависи само единствено от него. Никой не му пречи. Но ние сме такава федерация, да кажа, футболен съюз, той е такава организация, която в момента, защото сигурно ще следва следващия въпрос, както ми го и задаваш, като ръководител на футбола. Ние, когато имахме възможност да се реализираме, сме го направили. Не? Това е очевадно. Никой не ни е пречил. Но ние се реализирахме първо в България с едно силно, конкурентно първенство, вътрешно първенство. И после излязохме в чужбина и се реализирахме. Там, ако си признат в Германия, Испания, Португалия, без Франция да пропускам, ако си признат за номер едно, значи си номер едно. Няма как да измислят, а че си номер едно. И това, което е основното, е ежедневното. Това, което ние тогава тук се конкурирахме на тренировка, тогава се раздаваха, нали, знаеш, и купони и талони за обяд, ние се избивахме за един купон, къде се казва. Това много хора ще го потвърдат. И когато ти отидеш на една такава
позиция в чужбина, ти си вече конкурентоспособен. И там ти дават напълно естествено възможност да покажеш твоите възможности, но ежедневно изискват от теб да си три пъти по-добър в тренировките и в мачовете от своите съотборници, понеже си чужденец. Та основната ми мисъл е, ако всеки божи ден тези млади момчета се раздават, това е стандартно, на максимум в тренировките, ще имаме много по-добри резултати в края на седмицата. И тогава ще има добри футболисти, ще има подбор за треньорите, които да избират от най-доброто доброто. Ако си физически подготвен, ти ставаш психически устойчив. И тогава идват добрите резултати. Лесно казано. Не е трудно, за изпълнение. Не е трудно за изпълнение. Оказва се, че е трудно. Разликата, защото аз съм го минал този път и го споделям. Който ме разбрал, разбрал. Нещо се скъса в поколенията. Какво се скъса? Нещо се скъса в... Ами защо не погледнем от една друга гледна точка? Защото нашето поколение, нали, защото доста хора, нали, особено критиците, не са обективни. Аз затова направих това разграничение. Ние бяхме продължение на едно добро поколение. Но ние прекалено много, според мен, вдигнахме летвата и прекалено много от тогава насам се изисква. Но ние не сме вълшебници, ние не се занимаваме. Футболисти се правят в клубовите, не се правят в националния отбор. Защо няма български футболисти, които да играят в момента в Барселона, в Спортинг, в Штутгарт, в Байер Мюнхен? Хамбургер. Олимпик, Марсилия, да, Бешикташ. Да, така. Когато аз отидох в Германия, защото бях първия, един от първите в Бундеслигата, после 30 човека се реализираха в Германия. Това е добър атестат, нали? Да. Сега не искам да споменавам имена, защото ще бъда вече критичен. Имаше възможност доста хора да отидат в чужбина, но бързо се завърнаха. Задоволяват се на едно ниво, печелят се сравнително, щом са доволни напълно естествено. Това никой не може да го изисква, никой не може да го излече от човек, който няма желание да се развива. Защото когато говорим за футбол, трябва да говорим за, нали, професионален, нали, защото сега в момента има професионален футбол, има аматьорски футбол. Но част от професионалистите, които са в големия футбол, те да речем са десетина суперзвезди, нали така? И те са суперзвезди, защото те самите искат да постигнат толкова цели. Непостижими, ако кажем сега в момента споменяме Меси и Роналдо, трудно ще им постигнат резултатите за напред. Опасявам се и се страхувам, че родителските амбиции са по-големи, отколкото на децата. Да, има го и това. Ето и затова съм неприятен и неудобен, защото, както казах, обективен съм в момента. Неприятен... И затова говоря в тази насока, споменава го вече няколко пъти. Ако самите деца не искат да се развиват, сега имат наистина прекалено много възможности за разнообразие, за други неща в живота, да ги изреждаме, мисля, че е безмислено. Ясно е. Как приемаш това, че Бербатов и Ивелин Попов са се отказали заради тебе от националния отбор? Никога не съм говорил лично. Не съм нападал никога лично. Ще дам един пример. Лека му пръсна Начко Михайлов на времето. Беше казал, мали, по медиите се тиражира, че на Йордан Лечков Краставица няма да му даде на пазара да продава. Когато ние бяхме силен национален отбор, Йордан Лечков беше номера на Бундеслигата. И по този начин отговарям и давам веднага пример. Най-лесно ти е, когато си на тези млади години и зависи от теб да докажеш точно обратното. Чрез действия на терена. С добри резултати. И затова подчертах началото, че съм бил обективен. Кой, когато дойдат вашите колеги, твоите колеги след матч, трябва да отговаря за това, което е видял. В случая аз съм бил отговорен и съм коментирал това, което всички гледаме заедно. Кажете ми един единствен случай или път, когато аз съм бил необективен, въпреки че не е приятно. Вие мислите, че ми е много приятно 10-12 години да се явявам аз. И забележете кога се явявам. Когато отбора губи. Когато побеждава, Йордан Лечков го няма никъде. Нито интервюта дава, всички други дават интервюта. Забелязали ли сте това нещо? И в този ред на мисли, ако не бях бил обективен, защото аз съм посочил нещата,
които съм виждал на терена. Никога не съм говорил извън самия матч. Кой какъв бил, какво казал. Много съм над нещата и съм ги надраснал тези момчета в всяко едно отношение, колкото така нескромно звучи. За да падам на тяхното ниво. Ако имат лични проблеми, да си ги решават самите и вкъщи. Аз отказвам да поемам такава вина. Абсолютно. С какво им попречих? Буква не съм казал. Буква не съм казал на който и да е футболист. Например, напротив, точно обратно. Ивалин Попов каза, че ти е рязък тона на говорене, че не се държиш човешки с тях. Такъв... Е, как по време, как се сети, как се сети след 10 години? Той е 10 години в този национален отбор. Аз затова не искам да изпадам, защото ще бъда критичен. Как след 10 години ти се сети, а защо не каза, както аз съм го направил? Аз съм казал какво? Ако водещите фигури в един отбор, било в случая национален отбор, не играят на ниво, на своето собствено, никой не иска невъзможни неща от тях. Няма как да се надяваме ние на по-слабите футболисти да решават мачовете и да ни класират в, примерно, на големите първенства. Наистина, аз им пожелавам на тях като поколение да извърват този път, защото ние обрахме нашето поколение доста негатив, без да има защо. Нали? Като ръководители, защото много е образно казано, че свъртите света. Нали, ако ми дадеш възможност, ще там ще кажа малко неща или много неща, които сме направили, постигнали ние, от когато сме се захванали. Пожелавам на тях като млади момчета, защото те вече не са толкова млади, да се реализират първо, не само като футболисти вече са се реализирали, да насъбират малко административен опит и, както обещаваха и заплашваха, да оправят футбол един ден. Но не само на приказки. Защото много хора коментират. Но аз искам да излезе човек да ме критикува, който всеки Божи ден, затова споменах, че аз 20 години се занимавам с това, всеки ден. Първата ми работа, когато стана от леглото, е да знам, че аз харча пари за футбол. Това като казвам за футбол, общо понятие. Да не изпадам в детайли. Терени, топки, екипи, каквото се сетите. От процеса от до. Сигурно не ти е лесно. В това число не е само аз. Това число е цялото ми семейство. В Сливен? В Сливен, да. Да. Включително е Светлана. Пере екипи на футболистите. Колко години сте заедно, Данчо? Вече 30. Все още. Приказката, че зад един успял мъж стои силна Абсолютно, жена. Абсолютно, да. Значи това е стандарт, но аз и в тези теми съм по-рязък. Когато е трябвало да избирам, съм си отварял очите. Вероятно и тя. Как я избра? Как я избра? По-мал. Аз бях достатъчно млад. Така. Красива, оказа се, и умна. Наистина в избора си. Значи, винаги говоря от мое име. Значи, когато съм си направил избор, аз се боря, за да не разочаровам от срещната страна. Никога не обвинявам от срещната страна. Затова, че по същия начин, ако човек е разумен, защото наистина 30 години не е малко време, ние първото, което сме били от самото начало приятели. И до ден днешна си оставаме такива. Надявам се и за напред. Децата? И за две момчета? И за тях се караме и в момента. Това е съвсем много. Като всяко Защо? Защо? Какво се случва? Всяко едно семейство е така. И младо поколение. Това не бих си пропуснал, както сега някой би казал. Той не може да се оправи семейство, пък дава къла за другите. Нито едно от твоите деца не тръгна по твоя път. Ами, всяко зло за добро. Съвсем нормално е. Малкият все още има шанс, има и талант, но не ми се вярва така, като гледам това, което споменах. Като Насърчаваш ли го или? И то за кога вече? На 18 години. Аз на 18 години гледах това група. Няма за кога. Сега по-късно напълно естествено среда. Но мисълта ми е тази, че не е по-различно като цяло това, което казах. Поколението е такова. Но аз съм имал правото сам да си избирам пътя, да си взимам решенията. Това е свобода за мен и аз съм им предоставил тази свобода. На 18 години. Да. Сега, имаме два въпроса. Дошли от един мой колега от Майами. Работи в Univision. Първият му въпрос е: с какво свързваш град Габрово?
Ето... 30 години минаха 30 години, от тогава. Даже скоро го отпразнувахме тук преди 10-15 дни. Ми победихме ЦСКА за купата. Ти си в отбора на Сливен. Да. Вкарваш втория гол. Точно така, да. И Сливен печели с 2 на 0 срещу ЦСКА. Точно така, да. Купата на България. В отбора доста, на ЦСКА са... Доста самонадеян. Да, всички бяха по-голямо. Емил Костадинов, Стоичков, Трифон Иванов, водени от Димитър Пенев. Колегата от Майами моли да ни върнеш към този момент и емоциите тогава. Доста високомерни бяха нашите колеги. А ние... Пак има предистория. Значи, преди да стигнем до 90-та година, ние ЦСКА сме ги били постоянно в Сливен, както споменах и лаката на центъра на София, играехме успешно също така. Това нашето поколение. И имахме самочувствие всъщност. Не случайно сме стигнали до финал, нямаше какво да губим. И бяхме наистина добре сплотен отбор с добър треньор, добър екип. И победихме. Вярвахме си и победихме ЦСКА. Това остава в историята. Приятни спомени са. И ти дойдеш в ЦСКА след това? После, след една година. Защо в ЦСКА? Но така се стекаха обстоятелства. И Левски ме искаха тогава, и ЦСКА ме искаха. И от чужбина имах предложение да не се връщаме чак толкова назад, но избрах в крайна сметка ЦСКА, защото имаха... Нямах много време за губене. Да стана шампион и да си излизам в чужбина. Това ми беше целта. Мисля, че в този ред на мисли били сме се взаимно полезни. Те взимаха пари от мен, аз се реализирах в чужбина. Шампионска титла, добри мачове. Добри години бяха. И замина в Хамбургер. Да, преминах в Хамбург тогава. Знаеш ли поне една думичка немски, когато отиде? Не знаех, но знаех английски. Бях се подготвил за сравнително добре. И едно от нещата, което бих могъл да кажа, да бъдеш... Добре, прият в чужбина и да научиш максимално бързо език. Успя ли? На 6-я месец бях гост в студио и давах интервю. На немски? На немски. Кой по-добре говори немски? Ти или Балъков? Може би Емо Костадинов? В Хамбург се говори най-честия немски. Да. Но съм научил и френски. Сигурно си имал много възможности да останеш да живееш някъде в Абсолютно. Европа. Защо не го направи? Ами към днешна дата, така както ме задаваш въпроса, почвам май да съжалявам. С оглед на това, което... Няма как да не го споменям, това, което се случва. Съжаляваш? Ето една умна жена, затова казах тях, каза, миличак, дай да не се прибираме в България. Имахме така за Светлана. Ръка. Да, Светлана. И аз казах, не е в България, в Сливен. Тя къде искаше да останете? Без значение, ние можехме да се го позволим навсякъде по това земно кълбо. С скромните пари, които съм спечелил и то по честен начин. Лично в гледна точка на моята реализация, лична реализация, аз съм се постигнал и съм много доволен от това, което съм постигнал като реализация и ми е уютно. Но няма развитие. Цялата тази тема, която говорим, виждаш колко стари спомени се връщаме назад. Няма нови. Не само в областта на спорта. Ние не се зачитаме, няма как да го пропусна това нещо, да не го кажа. Не се зачитаме успелите хора. Смисъла на това нещо е да отидеш, да видиш свят и да се върнеш да реализираш на твоя почва, на твоя земя. Но какво се получава в България? Няма човек, който да не е опрят в България. Това забелязах през тези години. Защо, кажете ми вие, една причина да се върнат тези хора в България? Като чуват от моята уста това нещо. Защото на мен всички приятели ми казаха, че съм луд. Включително и жена ми. Не се оплаквам, просто нали, трябва да се каже. Обективен съм в момента. Да, не искам да бъда критичен, защото е много лесно. Ние в България, когато се казва обективността, ние се сърдим. И аз затова дадох пример с колко критики аз съм търпял. Но никога не съм се оплаквал. Но трябва да има някаква база да тръгнем. Нали сега, понеже времето е такова, би следвало да се надгражда от това нататък. Не да се връщаме пак да губим още 30 години. Ти беше кмет на Сливен, беше общински съветник. Колкото и нескромно звучи, даже в тая сфера никога не съм учил в тази насока, но бях си всепризнато един успешен кмет. И там съм обрал негатив. Никога в Сливен след комунистическо не е правено толкова много. Засягам, примерно, образование, спорт, каквото се сети, инфраструктура, каквото се сетите. Проекти европейски. Сливен беше в челните три места като община. Сега къде е?
Ще продължиш ли в политиката? Никой не знае. Всичко е възможно. В крайна сметка. Не затова ги водим тия разговори. Хората да се убедят, че има хора, които знаят. Ако трябва да говоря в така по-детайлно, познаваме се достатъчно дълго време. Можеш ли да кажеш за мен, че съм лицемер? Аз не съм го усещала на моя гръб. Нека някой просто... Или че съм дволичник. Тези хора не се харесват. Но обществото така или иначе е такова. Обградени сме с такива хора. Аз тези хора бързо ги усещам. И затова понякога съм по-рязък. Ще се кандидатираш ли за президент на футболния съюз на конгреса, който идва? Не. Аз съм го казал. Няма да се кандидатираш. Не. Защо толкова ли съм страшен? Не. За чия кандидатура би застанал? Кой смяташ, че трябва да застане начело на футболния съюз? Не, случайно съм го казвал. Има подходящи и неподходящи. Кои са подходящите? Ние си имаме си още президент. Сега. Ти водиш една съдебна битка, че това е все още... Да, то не е само съдебна битка. То това е жалкото, защото в самото начало говорих на твоите колеги, на ти, понеже преминахме, да се гледат устава. Според устава, единствения, който в една такава ситуация трябва да застане начало на футболния съюз, се казва Йордан Лечков. Първи вице-президент. Избран. Така. Предложен от президента на първото заседание. По повод на точно тези критики, които ние сме търпяли като футболен съюз, защото няма споменаваме имена, което не е типично в моя стил, Бобо Михайлов не беше хубав, но тези около него са лоши. Какво се получи? Сега Боби го няма, тези около него управляват. Това не го разбирам. Ето тук е момента да кажа, че аз разбирам думата лоялност точно по този начин. Аз съм тръгнал с Боби Михайлов като президент и съм бил през всичките тези години лоялен и понеже ми зададе въпрос за приятелствата, ние с него, освен това, сме през всичките години били приятели, останахме приятели. Тук идва втория въпрос от колегата от Майами и телевизията Univision. Показвам ти едни кадри, които са от 94-та година от Америка. Вечерта преди мача с Германия. Ще ти кажа какъв ми е въпроса. Кажи бе, 1-2-3, дрън. Христо, Стоичков. Така. Стоичков пита. Тука, на басейна. Всички играят карти, се вижда. Ти... В този момент стоиш някъде отстрани и разговаряш с Франц Бекенбауер. Това го няма на кадрите. Да. Какво, Данчо, в този момент ти си говориш с Бекенбауер, пита господин Стоичков, толкова години по-късно да разкриеш тайната на този разговор? Ние се имахме с него, така се познаваме от Бундеслигата. Той също изпълняваше ролята на журналист тогава. Аз бях... доста уверен, че ще победим Германия. Бутах всичките колеги, каме, дай да се падне с Германия. Те викат, това лудото от Сливен, века побърк, защото не сме имали никога победа срещу Германия. И аз исках да се паднем срещу Германия, защото бях убеден, че ще ги бием. И ще продължим напред. Бягаш от въпроса, какво си говорихте с Бекенбауер? С Бекенбауер, точно това. Уведоми го, защото си говорихме съвсем така приятелски. Ти го уведоми, че ние ще победим Германия. Да, и той беше съгласен и беше сигурен. Беше сигурен? Да. Той е обективен човек. Беше ли ироничен в тази си сигурност? Не, напротив. Напротив, той не само... Немците са такива, аз съм живял с тях и те са такива хора, които са наистина обективни. Не им е приятно, но казват. Нали, точно това си говорих. И други странични неща за нали, живота като цяло, за футбола най-вече, защото не се познаваме от футбола. Примерно ме е питал, защо не искам да отида в Байер Мюнхен. Това беше едно от... Той канил ли те в Байер Мюнхен? Искали са ме също в Байер Мюнхен. А ти защо не отиде? Аз съм взел решението точно след световното си останахме в Хамбург. Защото исках освен Германия да видя и други страни. Така съм го направил. Страни, които ми представляват интерес не само от към футболна гледна точка, но и така. Франция беше доста обогатяваща. Турция и Истанбул също ми е един от любимите градове. Затова, че това е било насоката. Но с Бекенбауер бяхме единодушни, че ние ще победим. И ти вкара гола срещу Германия на другия ден. Това ли е, така да се каже, една от черешките
е определено... в твоята кариера, да не кажа най-голямата? Ами аз ги разглеждам нещата като общо, защото това е колективен спорт. Винаги съм го подчертавал. Аз съм бил винаги колективен играч, ако забелязвате. Това е плод на усилията на целия отбор. Отделен въпрос е кой колко може да даде по време на самия матч. Но като резултат, да, това е факт. Аз и преди това съм... това е едно от нещата, които малко хора знаят. Че аз, може би, 5-6 месеца преди това съм победил Германия с чужденците на Бундеслигата. И затова знаех, че е възможно да ги победим. И напълно естествено, като връх на една кариера, може да се каже това. Съчетано с победа, продължаване напред. Но на мен се чеше да играем и финал. На всички ни се искаше. На всички е, прекалено много ще да стане. Аз самолета ще да падне на връщане. Това, че което е било писано, това се е случило. Мисля, че това, което сме постигнали, никак не е малко и към днешна дата не играе лоша шега. Че искаме всеки път да отидем, но не е толкова лесно. Добър финал да сложим тук точката. От гледна точка на това, че колкото и наивно да звучи, може би някой ден ще преживеем пак такива мигове, дай Боже, и да завършим с оптимизъм от тая гледна точка. Това, което е друго, като моя черта, аз съм вечният оптимист, но когато мина от годините, нали, елементарно, което нали, имахме един разговор преди да започне предаването, да се наслаждаваме на тези ежедневни неща и да имаме желанието и старанието да чакаме примерно определена дата. Било за тенис, било за опера, било за матч, било за каквото и да е събитие, да се радваме като нация. А ние в момента сме доста изстрадала. Не виждам усмивки по лицата на хората. Пожелавам успех на всички тези хора, които са повярвали в себе си и така и така. Давам един съвет. Ако отидеш на тренировка, така или иначе тренировката е един час. Абе, вложи малко повече от себе си или всичко, което може за този един час и така ще дойдат резултатите. Във всяка една сфера, не само в спорт. А веднъж какво искам да те питам? Само ти не си присъди коса. Че какво ми има? Аз съм така доста нескромно ще прозвучи. Запазена марка си остана. Аз се харесвам така. Който не ме харесва, през това се това ме търпи 30 години. Данчо, много ти благодаря, че дойде в... И аз благодаря за... Извън играта. Пожелавам ти успех на всички поприща, на които ще се разгърнеш от тук нататък и в футбола, в Сливен, и в бизнеса, и ако ще продължаваш в политиката. Аз като каза президент, мисля, че ще ме питаш дали ще стана президент на България. А да не би да имаш тази амбиция. Не, благодаря. Това беше всичко в Извън играта за тази седмица. Имайте едни хубави 7 дни. Ще се видим следващата събота.